О, добре сте ми дошли, мили сурвакари! Заповядайте в нашия скромен дом. А добре сте ни дошли и за много години. Не стойте на вратата, влезнейте да не сурвакате за здраве. Ай за много години, чорбаджи! Живи и здрави! Сурва, сурва, весела година, година домина, так също се прави. Амин. Елайте тук при мене. Да ви дам тук цяла вечер, ще съм ви подучила. Айде, най-напред да ви дам по един геврек. Геврека е с формата на пръстен, което символизира от миналата година и новия кръст на старата година. Давам ви геврек на всичките, да сте здрави. Сега една червена ябълка да ви дам. Ябълката е символ на плодородие и плодовитост, на хубост и здраве, на любов и семейно щастие. Да сте бели и червени като ябълката, да са отутали земята с плод и във всяка къща да се ражда по едно дете. Айде сега да ви дам и по една висирка. Висирката е символ на живота. Да се пълнят кочаните с зърно, да се пълнят камбарите с жито, да няма гладен добитък през годината, да няма и гладни хора. Да ви дам и орехи. Орехът е символ на сплотеността в семейството. А също така, когато го разчупите и ядката остане цяла и бяла, ще сте здрави през цялата година. Ето ви по един орех, за да сте здрави и да сте сплотени през цялата година. И на тебе. Айде сега да ви дам и по едно парче кървавица. Както се пълни кървавицата, така да се пълнат и къщите с деца. Дай Боже и в нашата къща да се родят деца и внуци. Айде сега да ви дам и по една железна пара. Желязото, парата е символ на богатството, а желязото е здраве. Да сте здрави през цялата година. Айде, дайте ми ръчката. Благодаря ви, мили сурвакари, че дойдохте и в нашата къща да не сурвакате. Айде, ние благодарим за посрещането. Мамо! Мамо!
Айде, чорбаджи, вземи по една железна пара, да даеш на всичките бабугери, да са здрави като желязото, да са богати като парите. Вземи и това шише ракия, па дай им да се напият по-малко, па до година да се роде повече грозде, повече ракия и вино да изкараме. Амин, дай Боже на всички благословия, които изрекохте. Айде сега да направим едно на вашия двор.